Ще продължим с Евангелието според Матей, от 22 глава, от 15 стих нататък до 22. Там е описана една много хубава случка. Сблъсък с Христос отново. Но преди това ще се върна малко назад в това, което разгледахме в началото на 22 глава на Евангелието според Матей. Там той разказва, Христос разказва една притча за царя, който прави сватба на своя син и кани тези, които предварително е поканил. Казва, вече трапезата е готова, заповядайте, сина ми се жени. И те започват да се оправдават. Тук в тази притча единия казва, нали, купих си волове, обаче в по-разширения вариант и в Лука казват, ами ние си купихме, оженихме си, купихме си нива, не мога сега да дойда, не можем да дойдем, защото сме много заети с нашите земни дела. А пък някои хванаха неговите слуги, които беше изпратил да ги покани, и някои ги биха, а други ги убиха. И така, господаря или царя изпрати по площадите и покани всички, които можа да види, и събра посетители на сватбата си. Разори града, изгори града на тези хора, които му отказаха и които го отхвърлиха и убиха неговите слуги. Така че сватбата се напълни и на сватбата имаше обаче един, който нямаше сватбарска дреха. И го питаха, как си влязъл тук без да има сватбарска дреха? Той мълчеше и го изхвърлиха навън. Или го изгониха и го изхвърлиха във външната тъмнина. С наказание. Сега един брат ме пита, абе, какво ти нищо не каза сега за този човек, дето тук със сватбарска, каква е тази сватбарска дреха и защо така? Сега, затова мога да се кажа само няколко много прости думи, но това, което мисля, че е по-важно, е заключението в 14 стих, където Христос казва. Защото мнозина са призовани, а малцина са избрани. И си задавахме въпроса, кое е най-скъпото за нас? И защо за някои хора, дори за нас много пъти, земните, материалните неща са по-важни от Христос? Дали е така? Защо? И как да го променим? И разбира се, хубаво е да разберем ние къде сме. И това, което Христос казва тук накрая е, защото мнозина са призвани, а малцина са избрани, води до един въпрос. Аз кой съм? Аз от кои съм? И така, докато си размишлявах за това нещо, се сетих, че в нашето ежедневие, когато една жена е бременна и иска да разбере дали е бременна всъщност, може и да не е, но иска да разбере бременна ли или не е бременна, и нейният мъж сигурно също, отива и си купува тест. Разбира се, ако не бърза толкова много, може да изчака няколко месеца и ще разбере дали е бременна или не. Но в ранните периоди, в ранния период, отива и си купува един тест и като изпълни условията на този тест, разбира дали е бременна или не е бременна. И в нашия живот ние можем да разберем къде сме. Може да тестваме себе си и да видим дали сме ние от избраните или не сме. Дали ние сме откликнали на това, което Бог иска от нас или не сме. И ако сме честни, ще разберем много добре и много ясно къде сме. Дали ние сме избрани или не сме. Защото избирането е всъщност отклика, който тези хора имаха на поканата. И избраните са тези, които откликват на поканата. Всички са призвани. Всички имаме призвание от Бога. Всички сме поканени. Не всички откликваме или не всички откликват, нека да кажа така, на поканата. Въпросът е, аз откликвам ли? Как да го разбера? Мога ли? Има тест.
Ако ти откликваш на поканата и ако ти следваш Христос, това има плодове, ти си от избраните, или аз съм от избраните, или ние сме от избраните. Къде си ти? Огледай се и виж. Защото реалността е такава, че нашето поведение има последствия. Може си въобразяваме, че сме избрани, обаче ако ние газим всички принципи, които Бог е заложил, Неговото слово, Неговата покана, оставяме някъде назад. Ние сме от тия, които сме призвани, но не избрани. И последствията от нашия живот идват и няма да закъснеят. И така ще прочетем следващия сблъсък, следващата случка, която е описана от 15 стих на Матей, 22 глава. Тогава фарисеите отидоха и се съветваха как да го уловят в казаното от него. И пратиха при него учениците си, заедно с иродияните, да кажат: Учителю, знаем, че си искрен, учиш в истина Божия път и не те е грижа от никого, защото не гледаш на лицето на човеците. Затова кажи ни, ти как мислиш? Правилно ли е да даваме данък на Цезаря или не? А Исус разбрал лукавщината им и каза: Защо ме изпитвате, лицемери? Покажете ми данъчната монета. И те му донесоха един динарий. Той ги попита: Чи е този образ и надпис? И му казаха: На Цезаря. Тогава им каза: Кой като е така, отдавайте Цезаровото на Цезаря, а Божието на Бога. И като чуха това, те се очудиха и като го оставиха, си отидоха. Вижте колко интересно. Идват една група учени и започват да го ласкаят. Учителю, знаем, че ти не се страхуваш от човеците. Говориш истината. Не се страхуваш кой какво мисли и какво ще си каже. Затова кажи ни какво мислиш. И му слагат една динена кора, ако може да се подхлъзне. Това е първото, което виждаме. И аз си задавам въпроса. Как аз идвам при Христос? И съответно ви задавам и на вас този въпрос. Как идвате при Христос? Идвате ли да спорите с Него? И да отхвърляте Неговото Слово или да си намирате оправдание? Идвам ли аз да си намеря оправдание и да отхвърля Словото Му, защото не пасва на моите разбирания и не ми харесва, или идвам, за да го чуя какво ми казва? Тези хора дойдоха, за да го хванат в клопка. И когато аз или вие идвате при Христос, за да спорим с Неговото Слово, провал. Но кога идваме? Всъщност, когато ние отказваме да чуем това, което ни говори, когато ние отказваме да приемем това, което Той ни говори, да го признаем, ние правим това, което правят фарисеите. Ние си намираме оправдание. Ние упрекваме Слово. Или го обвиняваме, че е неадекватно. Че не отговаря на нашето съвремие. Не отговаря на нашата ситуация. Ето един пример. Не се безпокойте за нищо, казва Господ. И ние казваме: Е да, ама. И продължаваме да се безпокоим. Е да, ама, ти не знаеш моето положение. Какво? Не се безпокой за нищо. Ако имаш проблем, ела и го изкажи. С благодарение. И Божия мир ще пази стража над мислите ти. Е да, ама. И това е най-малкото. Има много неща, за които ние спориме с Бога. И отново огледалото е да видим, спорим ли, къде сме, изпълняваме ли, приемаме ли, обичаме ли, искаме ли да чуем, искаме ли да променим нашия живот или си намираме оправдание. Та тези хора отидоха, за да го хванат в неговите думи. И какво искаха да хванат? Сега много интересен е този случай, защото въпросът е много деликатен. Юдеите очакваха Месия. Христос каза: Аз съм Месия. И те не го харесаха като Месия. Искаха да го хванат натясно, да докажат, че той не е Месия.
Защото тяхното очакване за Месия беше един цар, който ще разгроми Римската империя. Ще ги освободи от римската власт. Защото по това време Юдея е римска провинция и Юдея, като победена, плаща данък. По-слабия плаща данък на по-силния. И евреите или юдеите трябваше да плащат данък на Цезаря. И те не можеха да го понасят това нещо. Те искаха свобода или смърт. Както и ние българите. И какво се оказва, че като има свобода и се оказва, че тая свобода не я щат. Защото свободата носи със себе си някои много, много интересни неща. Друго си е робство, да хапваш марули и чесън и рибка в робството. Да имаш материални благословения, материални блага, па макар да си им роб на тях. Но свободата носи голяма отговорност. И понякога носи лишения, за да си свободен. И сега, както и да е, тук вкарах малко нашата българска действителност, но не само нашата българска действителност е такава. Та евреите, юдеите очакваха точно това. Очакваха един месия, който ще бъде цар и който ще се бори с Рим. И като се бори с Рим, ще надделее и ще направи юдеите да бъдат глава, а не опашка. Да бъдат свободни, свободни от Цезаря. Цезаря беше техен враг и не можеха да го гледат. Някои правиха мили очи с него, но други не можеха да го търпят. И какво се случва всъщност малко по-нататъка, след като Христос бива убит и след това възкресен? 66-та година Ерусалим бива обсъден и за броени месеци бива разбит и завладян. Храма бива разрушен от Тит, военачалник. Къде е Месия? Трябвало да почакат още малко. Защото по-късно се появява един Месия, Бар Кохба, който 103-та или 105, от 103-та до 105-та година започва един бунт срещу Рим. И то бунт срещу Рим в началото е много успешен. И всички приемат, че това е Месия. И самият той се вижда като Месия. Докато римляните не се реорганизират и се връщат и размазват и смазват този бунт. И се казва, че убитите вероятно наброят около 500 000 души. И от този момент Израел или Ерусалим бива изтрит. И съдбата му през хилядолетие и нещо е една тъжна съдба. Докато миналия век не бива възстановен отново. Та, какво се случва? Случва се това, че тези хора имат изключително погрешно разбиране за Месия и за истинската свобода и за истинския враг. И това, което Христос тук им казва е: Цезар не е ваш враг, има по-страшен враг. И друго, което казва Христос е: моето царство не е от този свят. Божието царство не е земното царство. Ние се молим Божието царство да дойде и на земята. Но земното царство не е Божието царство. Когато Христос застава пред Пилат и Пилат го разпитва: ти цар ли си? И Христос казва: да, аз съм цар. Обаче моето царство не е от този свят. Защото ако беше от този свят, аз щях да поискам и Отец щеше да изпрати необходимия брой ангели и щях да бъда освободен и щеха да разбият всичко. Но моето царство не е от този свят. Аз съм цар, но моето царство не е от този свят. И продължава да го пита Пилат, но Исус мълчи. И той му казва: на мен ли не говориш? Не знаеш ли, че имам власт да те пусна
или да те разпна, или да те задържа. И Христос казва, ти не би имал власт, ако не ти беше дадено отгоре. И с други думи, какво му казва Исус Христос? Не ти имаш власт над мен, но аз имам власт над теб, защото аз съм цар, моето царство не е от този свят, но ти имаш своята власт, защото аз съм цар и аз съм ти я дал тази власт, понеже аз съм въплътения Бог. Така че не аз отговарям пред тебе, ами ти отговаряш пред мене. И с други думи, това, което Христос казва, има едно друго царство, което е по-голямо от това земно царство. И това друго царство, на което аз съм цар, управлява това земно царство. Кесарът не е ваш враг. Друг враг има. И този враг всъщност е врагът на вашите души, който ви е излъгал и ви е направил роби. Роби на греха. Греха, който е злоба, измама, убийство, блудство, прелюбодейство, кражби. И говорим за войни. Кой е по-добър? Кой ще наделее? Ей, хора се убиват. Защо се убиват? В Божието царство хората не се убиват, защото сме излъгани да се мразим и да се убиваме. Излъгани сме, че врагът е другия. И ние трябва да го убием и когато го убием, ще победим. Ами, няма такова нещо. И вижте, каква хубава и проста поука може да имаме тук. Тази поука е, че ако ние разберем кой е истинският враг и ако ние разберем властта, която имаме в Бога, и свободата, която имаме, никой не може да ни пороби. И никой не може да ни спре да служим на Бога. Няма сила на този свят, която може да ни спре ние да служим на Бога, когато разберем каква е тая сила, която имаме и кое е това царство, на което Исус Христос е цар. Няма такава сила. Вижте, аз много пъти съм лъган, че този или онзи ми пречи да служа на Бога. Това просто не е вярно. Никой не може да ти попречи да служиш на Бога. Никой не може да ти попречи да живееш един угоден живот на Господа. Никой не може да ти попречи. Ако аз реша да следвам Бога, никой не може да ме спре. Няма такава власт на света. Но ние сме лъгани, че този или онзи ни спъва. Или това или онова обстоятелство. Няма пари да служим на Бога. Абсолютна лъжа. Да служиш на Бога се иска да му се покориш. Да изпълниш това, което Той иска. Затова не се искат пари. И когато ти се покориш на Бога и изпълниш това, което иска, тогава неговите богатства са на наше разположение. Ама сега ние няма да го слушаме, за да имаме неговите богатства. Защото това е, за съжаление, мотива на много. Дайте тук сега да сеем, за да се умножат нашите блага и богатства. Не. Ние, когато станем покорни, когато последваме Христос, който е цар, и започнем да му служим. Тогава се отварят всички възможности, които са ни необходими, за да му служим. Съгласни ли сте? Амин. Така че, това е една много проста истина. Ние, нашите врагове, не са човеци. Не е плът и кръв, срещу която воюваме. И ако тази истина завладее повече и повече хора, ние ще се борим за живота на хората, а няма да им го отнемаме. Ние ще се борим за това хората да живеят, а не да умират. Това е истината. И така като си размишлявах, веднага изплува в моето съзнание един епизод от живота на апостол Павел. Апостол Павел инвестира в благовестието. Той си вложи парите да пътува до Македония, за да занесе благовестието в Македония. И отива в град Филипи. Всъщност той минава в Неапол първо, който е Кавала в днешно време, и оттам отива в Филипи. И като отива в Филипи, търси синагога. Няма синагога. В Филипи няма синагога. И отива край реката, защото очаква, че там ще се събират вярващи хора, т.е. юдеи или поклонници на Яхве, и намира такава група.
И една жена отваря сърцето си и го приема. Но, какво се случва? Докато е в Филипи, една жена с предсказателен дух го преследва и говори за него и за неговия партньор. Ето, това са слуги на живия Бог, които ви проповядват път на спасение. И до толкова му досажда, че Павел си казва, е, тази жена ми пречи, не мога да служа. И заповядва на нечистия дух и той излиза и жената вече не може да пророкува, не може да предсказва и да говори. Разбира се, това е голяма загуба за нейните собственици, понеже рубиня очевидно. И те повдигат тълпата и апостол Павел е вкаран в затвора. И той не може да служи на Бога, защото е вкаран в затвора. Вижте колко интересно, нали? Няма условия в затвора да служиш на Бога. И някои, които са ходили в Филипи, могат да си припомнят, че има едно място, където се предполага, че е бил затворен. И много луксозно, много така приятно на външен вид. Всъщност, много тясно и нищожно. Даже не може да си представиш, че е имало такова място. Та, когато Павел е вързан и нозете му са вързани в клади, започва да пее и да хвали Бога. И всички затворници слушат какво правят тия хора, двамата с неговия приятел. Пее и хвали Бога, защото устата му не са я запушили, не са могли да я завържат. Ръцете му са завързани, краката не може да ходи, обаче той е в мир с Бога. Той е в хармония с Бога, обича Бога и го хвали, и му служи. И тогава се случва нещо уникално. Просто се разтърсва земята и се отварят оковите. И се отварят вратите за благовестието. Защото Павел спасява живота на началника на затвора, понеже не бяга. И началника на затвора, заедно с целия си дом, приема Евангелието. И се ражда една от най-красивите и силни църкви в времето на Павел. Македонската църква, църквата в Филипи и църквата в Солун по-късно. Това са едни много силни църкви. Бедни, но много щедри. С много любов, с много радост. Едни прекрасни църкви. Защото никой не може да върже благовестието. И никой не може да се противопостави на този, който служи на Бога. И вижте отново този принцип. Ако ние сме в хармония с Бога, ако ние сме в мир с Бога, тогава всичко останало е благословение за нас. Тогава успяваме във всичко. Най-важното не е ние да си уредим живота и тогава да служим на Бога, ами да си дадем живота на Бога и да му служим, и тогава нашия живот е изобилно благословен. Тогава се отварят огромните възможности и врати за благовестие. Когато аз го последвам и когато аз реша да му служа и когато реша да му се покоря, тогава се случват невероятни неща. Ей, за мен това е една непрекъсната битка, защото аз искам да държа нещата в контрол. Не. Не мога да ги... Аз искам да определя кой да управлява България. Аз искам да определя коя партия е добра, коя партия е лоша. Искам да накажа тия, които вършат безобразие по пътищата. Не мога да ги търпа. Обаче, Господ ми казва, не е твоя работа ти да оправиш този свят. Твоята работа е да ме следваш мен и да си в мир с мен. И да ме послушаш това, което аз искам от теб. Да направиш това, което искам от теб. Малките крачки, които искам от теб. Тогава аз ще работя и ще те благославям насред всичките трудности. Ще приготвя трапеза за теб присъствието на твоите неприятели. Няма да махна неприятелите ти, но те ще ти бъдат храна и ще ти бъдат благословение. И тук ще си позволя да разкажа един случай от моя живот, защото вчера с един младеж си го разказах, и го споделих и това така ме върна назад с едни хубави спомени и с едно хубаво благословение. Като женихме ние с моята жена, нямаше къде да живеем.
И ходихме от една квартира на друга. По това време не можеше човек да излезе на квартира, ако е семейство. По времето, по което се оженихме ние. Това беше комунистическо време. София беше град, в който трябва да има жителство. Не се пускаха хора, които не са жители. А за жителите нямаше жилище. Чакаше се невероятни опашки за държавно жилище. Изобщо трагедия. Обаче намерихме една къща, едно мазе, преместихме се там и с жената почнахме много да се молим. Разбира се, моята тъща, която е тук, ни пуснаха да живеем за едно известно време от тях, което беше благословение, аз не съм го забравил, но както и да е, ние се молим много усърдно с моята жена, Господа ни даде жилище. Викахме си, поне една стая да имаме, да е наше, да имаме покрив над главата. И в един момент, като се молихме много, Господ ми каза, имате жилище. И аз казах така, щом имаме жилище, аз започвам да купувам плочки, мебели, за да го заведем. И хората ме гледаха малко като луд, не малко, ни много. Обаче, аз знаех, че Бог ми е казал, да, имате жилище. И в един момент се отвориха врата и ние взехме едно жилище, не една стая, а няколко стаи. Гол, без никакъв ремонт. И плочките, които купих, ги купих едно към Гьотере. Тук ли е Йоана и нейната сестра Мишето? Тук ли сте? Тук сте, добре. Знаете ли какво е едно към Гьотере? Не знаете, защото са израсли в Англия и в Канада. Вие знаете ли какво е едно към Гьотере? Ники знае, добре, или това е... Както и да е. Едно към Гьотере означава на слуги. Не съм изследвал точно произхода, но е идиом, който говори на слуги. Е, така съм ги взел на слуги, не знам колко взех. Плочките паснаха перфектно за помещенията, за които съм ги взел. Обаче за едното помещение липсваше едно кашонче. А за другото имаше едно кашонче в повече. И в един момент, като отворих едно от кашончетата, се оказа, че цвета е същия като той, който липсва. И всичко залепна. И с жена ми имахме покрив над главата. Обаче, ще си позволя да поговоря малко и с цифри. Апартаментът струваше 18 000 лева. Естествено, аз бръкнах в джоба и ги извадих. Не, нямах никакви пари, взехме кредит или заем. Даваха, държавата даваше заем. И така беше политиката, че за второ дете опрощават част от заема. Ние имахме две деца, заварено положение. Опростиха ни една част. За трето дете опрощаваха още една част от заема. По тая причина имахме трето дете. Ако беха с четири, щехме и четвърто. Не, шегувам се, разбира се, изобщо това не беше причината. Стефче, тук ще кажа, гледай ги сега, нашите какво направиха от мен, как ме извикаха заради един заем. Не, няма такова нещо. Просто се оказа, че и това може да стане. И оп, редуцираха заем. И заема стана 12 000. И знаете ли какво стана? В България дойде една много тежка криза. И ние се чуваме как ще го плащаме този заем. Защото е тежка криза. И в тази тежка криза, знаете ли какво се случи? Лева се обезцени. И този апартамент стана на цената на един хладилник. И ние отидохме с жена ми и си купихме един хладилник. Тоест, платихме го. Разбира се, съветвам ви да правите същото. Не, Господ е уникален. Това, което обаче ви съветвам да правите и да правиме, търсете първо Божието царство. Бъдете в мир с Бога. Той е щедър. Той знае как да снабди нашите нужди. И в най-голямата криза се грижи за нас. Спрете да треперите и да се безпокоите. И да гоните вятъра. Като казвам спрете, го казвам и на себе си. Той иска първото място. Иска нашето внимание. И всичко останало ще стане невероятно. Още едно нещо, което ми се случи. Трябваше да го оправим този апартамент. Беше хаос и аз се бех много оплашил, защото хода на работа и трябва да го оправим по някакъв начин. И не мога.
И започнах сутрин да ставам в 6 часа и да се моля един час и да чета Слово. Да прекарвам време с моя Господ. И след това нещата се случваха толкова лесно и толкова благодатно. Защото търсих Него. Не защото исках Той да ми помогне и да си свърша работата, но защото исках Неговото присъствие и Неговото благословение. Така че тук имаме точно този простичък принцип. Дайте Божието на Бога и кесаровото на кесаря. Не враждувайте с кесаря, съобразявайте се с тая земна власт. Но нашето царство не е от този свят. Нашето царство е различно царство. Това царство превъзхожда земното царство. И това, което Христос каза на Пилат. Ти не би имал власт, ако не ти беше дадено отгоре. И това горе съм аз, защото аз съм царя на това царство. Така че не аз отговарям пред тебе, ти отговаряш пред мен. И ти ще направиш това, което аз съм ти заповядал да направиш. Защото аз трябва да бъда принесен в жертва, за да бъде изкупен греха на човечеството. И всъщност, приятели, най-голямото робство е бунта срещу Бога. Това е греха. Това е страшното робство, от което ако бъдем свободни, ние сме наистина свободни. Най-големият проблем и с ежедневието ни е, че ние искаме да бъдем освободени. Евреите искаха да бъдат освободени. И Бог ги чу и ги освободи. И им даде мана, което значи, какво е това? Парченца, люспи, които ставаха на хляб. И изведнъж тия хора казаха, о, ние искаме тая свобода. Искаме обратно при котлите. Там имаше месо. Имаше зеленчуци пресни. Имаше здравословна храна. Бяхме роби. Обаче имаше какво да ядем. Имаше удоволствие. Имаше наслада. Не искаме тая свобода. И загубиха и свободата си, и живота си загубих. Моисей е това, което направи. Той се отказа от този лукс. Отказа се от робството на материалните удоволствия. И не ги загуби, но спечели много повече. Защото счете за по-голяма награда укора за помазаника. Да следва помазаника. Така че това стои пред нас и това беше голямото разочарование и големия сблъсък с тия хора. Те искаха земен цар. Те искаха земни придобивки. Искаха земен успех. И се бяха объркали. Имаха земен враг. И се бяха объркали. И понеже се объркаха, загубиха и земното, и живота си загубиха. Разбунтуваха се про Бога, против Бога. И това е големия проблем. Ако ние се разбунтуваме против Бога, колкото и добре да ни изглежда живота, колкото и блага да имаме, вътре е кухо. Кухо. И ще загубим и това, което е кухо и общението си с Бога. Така че много важно е да изпитаме себе си и да видим дали ние сме от избраните или не сме от избраните. И сега някой може да каже, кажи конкретно сега как ние да дадем Божието Богу. Какво да направим? Ами, мисля си, че е много просто. Много просто. Първото нещо, което трябва да направим, е да положим усилия да разберем кой е Бог. Един младеж, с който ходиме на тренировка и така много интерес има към вярата, изобщо задава въпроси момчето и ме пита, какво според тебе е това, че Бог ни направи по своя образ и подобие? Какво значи това? И сега аз му казах, виж, аз съм ограничен в своите разбирания. Това, до което всички богослови, а и аз като един от тях, сме достигнали, е, че Бог е непознаваем. Аз мога да разбера някои неща, които Той ми открива за себе си. Това, че
ние сме хора, които осъзнаваме себе си, които имаме воля, които сме творци, които сме направени чисти и святи, да обичаме правдата, имаме качества като Бога. Това бих могъл да кажа, но едно от също много важните неща е, че Бог в себе си има общение. Бог има общение в себе си. И нас ни е създал като обществени същества. Ние да споделяме, да имаме взаимоотношения. И му дадох един пример за това какво съм си мислил така едно дълго време, за любовта. Отивам така към познаването на Бога и към Неговите заповеди. Любовта. Питал съм се как Бог, когато нас не ни е имало, е показвал любов. Защото за да покажеш любов, ти трябва да имаш обект, на който да я покажеш тази любов. И разбира се, тук идва на помощ веднага триединството на Бога. Вътре в себе си Бог има общение. В триединството има общение. Обаче, сега идва следващия куц въпрос, който аз задавам. Защото много въпроси задавам, много съм любопитен. Добре, любов, Бог е в себе си, показва любов в своето триединство, в своята, не бих казал множественост, но в своите три личности, които са едно. Ами, благодат и прошка как се показва? Значи, за да покажеш прошка, ето тук този въпрос много трудно може да се отговори. Обаче, за да покажеш прошка на някого, той трябва да е съгрешил. Ами ние, като ни е нямало и като никой не е съгрешил, какво става? Как ще покажеш тая прошка, тази милост и тая любов? Не знам, не мога да отговоря на този въпрос, но едно е истина. За да има проява на любовта, трябва да има обект на тая любов. И вижте какво ни казва Христос. Ако вие ме обичате, вие ще пазите моите заповеди. Нали? Значи първата работа е ние да познаеме кой е Бог. И втората е като го познаем и като научим поне от една от неговите заповеди, трябва да изпълним. И той каза така. Ако ме обичате, ще пазите моите заповеди. И кои са моите заповеди? Моята заповед е да се обичате един друг, така както аз ви възлюбих. Как ни възлюби Христос? Ето тук това е големия пирон в ковчега на всички мъже женени. Да обичат жените си, както Христос възлюби църквата. Що казвам пирон в ковчега? Защото трябва да умрат. Трябва да умрем за себе си. Христос умря за нас. Всъщност, това е голямата любов. Да обичаме ближния повече от себе си. Както аз ви възлюбих. Както аз ви обичам. Вижте ли на къде отиваме? Дайте Божието Богу. Какво да му дадеме на Бога? Ами да го познаваме. Всеки ден, той не познаваем, но всеки ден ние може да се потапяме в неговото величие и в неговото разнообразие. И вижте, любовта, някой може да каже, бе как да обичам? Любовта е много изобретателна. Когато някой човек обича, той намира начин да изрази тази любов. Разбира се, ние може да я сведем веднага до тая физическа любов и това влюбване, което мъже има към жената и жената към мъже. Веднага намира начин как да един влюбен човек, как да изрази любовта, с това му написано на челото. Веднага. Ами и другата любов, която е по-голяма от тази физическа и плътска любов. Тя също е изобретателна. И тук отново отиваме към апостол Павел, който беше в затвора в Филипи и вързан хваляше Бога и Бог разтърси земята и му отвори оковите. Апостол Павел може да скокне на крака, да си плюе на петите и да избяга. Защото Павел беше учен човек и знаеше, че ако той избяга, началника на затвора ще бъде екзекутиран. И можеше да каже, аха, вие ме бихте мене римлянин, бихте ме и ме вкарахте в затвора, ай, сега да ви видя вас аз. Ето, виж как Господ ме освободи. Край с тебе, нечестивецо, дето се гавриш с Божиите хора. Чао! Апостол Павел не остана, не избяга, а остана. Защо? Защото
Това е любовта. Той показа любов към този началник. Въпреки, че седеше в тъмницата и аз съм се опитвал да се поставя на неговото място, искам да ви кажа, че когато поискам, аз мога да отида до туалетната, по каквато искам нужда. И то в хубава туалетна. Вързан в клада, не можеш да отидеш до туалетната. Цяла нощ, колкото и да е един много здрав и добре развит мъж, не може да издържи цяла нощ, без да отиде до туалетната. Това означава, че целият е в урина, миришещ и неговия приятел, и всички в затвора, се носи адска смрад, унижени, страшно унижени. И това да останеш, това, да си оброган и да покажеш любов към този човек, се изисква нещо невероятно. Изисква се среща с Бога. Изисква се неговата благодат. И затова ви казвам, скъпи приятели, това, което Бог иска от нас, да му дадем Божието е, е да го потърсим сутрин него. Като се събудим и да коленичим и да се изпълним с духа. И да се молим в духа. И да се молим в духа. И да четем неговото слово. И да се молим, докато се изпълним. Така, че всяка гнила мърсотия в нас да се излее. И да остане неговата любов. И когато тръгнем, да съобразим живота си с това, което той ни е научил. Не да се оплакваме и да роптаем. Не да сме мързеливи, а да използваме благовремието. Защото дните са лоши и са малко. Не знаем колко ни остава. Светът целият се клати. Но днес имаме време. Днес ме пита един брат, как си? Ме викам, днес ми е най-хубавия ден. Що? Защото не имам друг. Днеска имам. Днеска ми е деня. Какво дал Господ в този ден? Това е го живее. Днеска живее. Не живее утре, не живее вчера. Сега живее. И искам да използвам това, което Бог ми е дал за най-важното. За най-важното. Не искам да сложа никой друг пред Бога, но да се съобразя с Него. И който иска да върви с мен, е добре дошъл. Който не иска да си върви своите пътища, да ходи където иска, но аз искам да следвам моя Господ и да използвам благоверението, което ми е дал, за да му служа. Защото никой не може да ме спре да му служа. И когато се изпълвам с Неговия дух, мога да обичам истински. Не лигаво и да мажа отгоре, но да обичам истински и да направя това, което е добро за хората около мен. Това е което Христос им каза. Аз съм Месия. Аз съм Бог. Цезаря не е ваш враг. Свободата, която аз ви давам, е по-голяма от тази свобода от Рим. Рим не е вашия проблем. Дайте му, каквото му принадлежи. Но дайте това, което принадлежи на Бога. Вие дължите на Бога живота си. Дължите свободата си на Бога. Аз дойдох да ви освободя от греха, който всъщност съсипва целия свят. Съсипва ви с всичко. С недоволство, с болести, с страх, с убийства, с лъжи. Аз дойдох да ви освободя. Бъдете свободни. Ако ме обичате, ще пазите моите заповеди. И моята заповед не е трудна. И тя е да се обичате един друг, както аз ви възлюбих. Тоест да дадете живота си един за друг. И да не си губите времето в празни неща. Това не значи да не се трудим, но като се трудим, да даваме най-доброто от себе си. Когато се трудим, да се трудим за Господа. Когато инвестираме, да инвестираме за Него. Когато се грижим, да се грижим първо за ближния. Не мислете вече само за себе си и за своето си, но мислете и за ближния. И се изпреварвайте, казва апостол Павел, да си отдавате един на друг почет. Ние се изпреварваме да се хокаме един друг. Абе, изпреварвай се да си отдаваш почет. Как да го почитам тоя? Тоя искам... Не, не. Благославяй го. Изпреварвайте се да си отдавате почет. Не мислете за своето. Имайте същият ум, същото мислене като Христос. Така че ето това е ние да отдаваме Божието Богу. Да му отдадем славата и покорството. Защото колкото по-покорни сме, толкова по-успешни сме.
колкото повече го следваме, толкова повече ще имаме неговата сила. И толкова повече се отварят вратите за благовестие. И толкова повече средства идват, за да се свърши тая работа. Не, че средствата са нашата цел. Но няма никаква спирачка за тия, които следваме Бога. Амин. Съгласни ли сте? Амин. Добре. Бихте ли се изправили да се помолим? Отче святи, благославяме Твоето име и Ти благодарим за тази покана. Дайте Божието Богу. И ние сме дошли точно за това. За да Ти се покорим и за да Ти отдадем това, което Ти принадлежи. И да поемем по пътя, по който Ти ни водиш. Как ще очисти младежа пътя си, като му дава внимание според Твоето Слово. И искаме нашия път да бъде чист и да бъде осветен и да не ходим в мъгла, а да ходим в светлина. И да знаем къде отиваме. И да знаем кои сме. И да се радваме на мира с Теб и на Твоето благоволение, което си личи всеки ден, когато го има. Благодаря Ти. Благослови църквата си. И те моля, спасявай хора. Моля те, запали ни за това да живеем, за да споделяме Твоето благовестие и да обичаме хората с Твоята любов. В името на Исус Христос се молим. Амин. Слава на нашия Господ!